Тъпъл сандвич с яйца, кашкавал и шунка. Необходими са ни 4 яйца, 4 парчета кашкавал, 4 парчета шунка, 4 филийки хляб, сол, олио или зехтин. Загряваме олиото или зехтина. Ако искате, може да използвате и масло. Разбиваме яйцата с малко сол. Изрязваме средата на филийките. Ще използваме само тях. След като олиото загрее, изсипваме разбитите яйца и поставяме филийките хляб да се напоят с яйцата. След което ги обръщаме да се напоят и от другата страна. Оставяме за около минута, минута и половина на шеста степен на котлона и обръщаме като палачинка. Отгоре нареждаме парчета кашкавал. И парчета шунка. Пригъваме двата края на така получения вече омлет, за да влезе вътре в сандвича. Сгъваме на две. И сгъваме на още две. Оставяме сандвича да се запече добре. След което го обръщаме, оставяме за около още 30 секунди. И сервираме. Желая ви добър апетит и до нови срещи!